Вижте обаче как си е вършил работата. Ще ви прочета какво разказа самия Евгений Михайлов за онзи случай, за да знаете миналото, морала и акъла на Бойко Рашков. Евгений Михайлов казва следното. Още в първия ден Бойко Рашков ми даде да подпиша протокол от разпита. Няколко страници написани на стенографски език с ченгелчета и завъртулки. Каза ми да го подпиша. Аз казвам, не знам какво пише тук, дайте ми го напечатано на български и ще го подпише. Не, ще го подпишеш така. Отказах. Той каза, няма да излезеш от тук, ако не го подпишеш. Така минават 1-2 дена, накрая ми дават напечатано на български език с много грешки. С печатни грешки, след това фактологически грешки и към 5-6 страница направо съм готов да ме окачат на въжето. Всичко беше лъжа. Те се опитаха да докажат, че не съм го снимал аз, че не ме е имало по това време на този площад, че това е запис, който е направен от други хора, че това е заверен на американците. Сега е смешно, но тогава не беше. И още нещо ще ви прочита от Евгений Михайлов. Следователя Рашков е зад бюрото си и още с влизането почва да ми крещи. Какво си мислите вие, бе, копелета с копелет? Посяга към вестника, който е пред него и започва да налага дървения плот със сутрешния брой на вестник Демокрация. Какво е това, бе, какво? Отговарям, нищо. Това е декларацията на първите свидетели, видели записа 30 минути след заснемането му. Тоест свидетелите казват, че Евгений Михайлов е снимал записа и той е автентичен. Рашков казва, няма да стане вашата, бе, няма. Продължава да крещи Рашков, който преди това в продължение на 20 часа ме е разпитвал и се е опитвал да манипулира показанията ми. Ако има някакъв морал във вас, това нещо Рашков няма да е председател на тази комисия. Има ли реплики? Господин Любен Дилов, първа реплика. Втора реплика, господин Рашков. Господин Дилов, заповядайте, първа реплика. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Йорданов, аз приветствам това, което казахте. Това е самата истина, свидетел съм на тия събития, но искам да ви обвиня в невярност към собствената ви биография. Ние с вас принадлежим към една обща, да я наречем само художествена тенденция, от Куко насам, и мисля, че в духа на нашата обща биография ние трябва да приветстваме това смело инженерно решение, което ни се предлага от ППДБ и даже да отидем по-нататък. Можем да предложим още смели инженерни решения. Защо, например, госпожа Елена Бориславова не оглави търговския регистр? Не виждам причина. Защо не създадем комисия по списъците специално за господин Петков и по електронното управление? Аз мисля, че ако използваме този принцип, ние ще постигнем по-големи резултати от демократичните принципи, които очевидно не спазваме и не използваме в тази зала. Благодаря. Господин Дилов, блестяща идея, съгласен съм. Знам, че както в известна степен като хумора, ма си е така. Наистина Лена може да ръководи търговския регистр, Киро да отговаря за българското гражданство и да валидира кой е български гражданин, кой не е. Освен това да валидира правене на общи събрания на търговски дружества, без те да са се случили. Той е много добър в това, както и винаги мога да пита баща си дали да има магистрала или да няма, а пък баща му преди питаше Алексей Петров, ама то по обективни причини сега няма кой да пита. Така. Господин Рашков, айде пратете ме на съд за това, което изчетох на Евгений Михайлов. И вие минавате за юрист. Твърдете, че сте добър юрист. Цитирам думи на друг човек и вие затова ще ме пратите на съд. Айде, давайте. Давайте. Изправен пред правосъдието, имате заведено някакво дело срещу мене за клевета, за това, че ние с господин Балабанов бяхме в комисията, която разследваше митниците.